Нива ябълка хвърлена на свинете. Каквато ми бъде честа? Честта ти е в ръцете ми. Стига да искаш да те направя честита на света. Честа ми е от Бог. Надявам се скоро да улесня французските. Вече имам начало. О, бъди сигур, Ширанец. Кога бъде с мене за 2-3 месеца, ще бъде с цяла сезон. Слушай, Марийке, не бъди просто сега каквато си. Слушай мене, инак ще се каеш. Мога да си остане най-зачеста на света, но не бих се предала в ръцете на един ергенин. Забрави се, да си ходя. Що бързаш? Постой, имам да ти кажа нещо. Ще ми се сърди, майка. Прощавайте. Адио, Марийке, адио. Любовно. Дебела глава. Баща ви си дойде, минете в другата удая. Живу при мосю Маргаридес да минем в другата камера. А возорден. Хайде, иди, чултата, да не те спари тука, да взем да вика пак отгоре ти. Уф, пък и този дачо. Не може да поседи още малко на дюген. Остави се. Той си дошъл за обяд, пак манчата не е готова. Кой знае какво ще се чуя пак. Горко му дошло. Боже, той си дошъл за обяд, манджата още не е турена. Какво да го излъжа сега? Да кажа, мисълто беше старота ни увря. Ма не бива, той го купи, знай го. Ще кажа, лук нямаше. Ама има. И не го купи вчера. Ще кажа, масло нямаше да опража лука. Пък не бива, бе, и това има. Какво да го излъжа? Какво? Ще взема да сипя слоника в пипелта, ще кажа, сол нямаше. Хапай, тъй, сол нямаше. Той му запуша устата нему. Една жена трябва да знае да лъжи мъжа си. Просто да й лъж, дед казва истината. Хай да взема да се махна аз, да си мисли, че съм у кухнята. Това ли беше? Да. Благодаря за вниманието и търпението. Толкова успяхме за година. Искаме още. Ти много познаела езици, бе. Френски, руски, викаш български всичко. Особено френския, май. Ай.